Здравейте, това е Hotspot CDTV, аз съм Веро, вие сте? Деси. Сала. Имаш ли плочки? Имам. Я покажи. Жестоко. Откъде ги взе? Добре, коя песен си избра? Eminem, Lose Yourself. И кога ще поздравиш нея? Ще поздравя брат ми, Спас. Това хубаво момиче тук. Чакай. Ти кога ще поздравиш? Тия там всичките. Кои са те? Всичките? Цялата компания. Чудесно, добре. Някой друг? Няма друг. Няма ли да поздравиш? И Деси ще поздравя. Деси, вие гаджета ли сте? Не. Ще ставате ли? Не. Що? Не знам, не е мотив човек.